Здравейте! Нашият следващ лектор се казва Виктор Павлов. Виктор има сериозен опит в разработката на търговски и счетоводен софтуер. Също така той е представител на Техническия университет и днес ще ви представи български софтуер за магазини и ресторанти с отворен код. Аплодисменти! Здравейте! Както ме представиха, казвам се Виктор Павлов. Един от управителите на Microinvest съм и ще ви разкажа за един наш проект, който го започнахме през далечната 2005 година и който в определени моменти имаше своите положителни и отрицателни страни на развитие, но можем да се гордеем, защото смятаме, че е доста сериозна стъпка напред. Така, ще започна с няколко различни така исторически факта, тъй като те за нас са много определящи и те също определят и типа на днешната презентация. 2005 година решихме да направим open source продукт. Събрахме група ентусиасти, които започнаха да го правят до голяма степен под наш управление, проекти и така нататък. И този продукт тръгна да се развива. За нещастие, екипа много бързо генерира огромен брой вътрешни противоречия от типа платформа, на която ще се пише, ама защо така ще го правим, защо по друг начин. И в един или друг момент екипа се изпокара, съответно целият проект пропадна. Това беше първи опит. След което се яви един ентусиаст, който се казваше Владимир и каза, аз това нещо ще почна да го правя сам на базата на вашия опит като фирма, конкретно в тази област. Този юнак тръгна да го пише, но не избра правилната платформа и след няколко месеца много активна работа, той самия прецени, че труда е много над възможностите, които той може да направи самостоятелно като човек. Въпреки, че ние му оказвахме огромна помощ като знания, съответно технологии, опит, интерфейси и така нататък, той просто се отказа. След като този човек се отказа, се яви още един юнак самостоятелно, който също се казва Владимир, но той започна да разработва проекта по съвсем друг начин и стъпи върху една тогава начинаеща платформа, а именно Mono, и използвайки много голяма част от нашия вече съществуващ опит. Естествено, ние още тогава през далечната 2005, 2006, 2007 започнахме да анонсираме пред обществото този продукт с отворен код. Основната част на мненията обикновено бяха много негативни поради причината, че защо сте избрали Mono. Всички са поради една или друга причина много силно настроени против Моното и не го смятат като част от отворения код, въпреки че той се разработва именно от такъв тип специалисти и това е неговата основна цел. Третата версия на проекта обаче беше много по-удачна и много по-сполучлива и до голяма степен програмистите, които работиха върху него, успяха да оцелят правилния ритъм, а именно да не се преоткрива колелото, а вместо това да се използват всички технологии, които вече по една или друга причина във фирмата Microinvest съществуват. Така, това, което виждате в момента е пряк наследник, базиран върху базата от код, от Source върху третото поколение и до голяма степен имаща тази идеология и конкретно това развитие. И така, ние ще ви представим един продукт, който се казва Microinvest Warehouse Open. Той съответно е напълно open с всичките му сорсове и документация и така нататък. Публикуване на един сайт, всеки който иска може да го свали, да го разгледа, да си промени нещо и да го компилира. Исторически започнато, проекта можем да кажем, че е започнал 2005, но 2007 започна да се развива вече в много по-професионална гледна точка. Така, с течение на времето се видяха няколко много особени неща. Първото нещо, което можем да кажем е интересна реакция по отношение на почти всички представители на open source обществото. Те
не вярват на Microinvest, тъй като Microinvest е фирма чисто комерциална, софтуерна, с 110 човека персонал, може би най-голямата чисто българска фирма, която е без чужди инвестиции и без някакви външни дялове, която работи на този пазар. Поради една или друга причина, много е трудно на повечето от хората да кажат, добре, де, като правите такъв софтуер, ще го правите и другия, който е безплатен, тъй като този продукт не само, че е open source, но той е напълно безплатен, ние го внедряваме безплатно, дори имаме партньорски компании, които работят. И това предизвиква много голяма част недоумение. Това е и причината, поради която на днешната презентация ние няма да даваме рекламни материали, няма да представяме никакви чисто комерциални подходи и така нататък. Аз единственото нещо, което ще ви представя, са мои визитки, който има интерес, нека да се свърже. При предишни презентации, когато сме имали, винаги е било, ама сега как една комерциална фирма прави такъв безплатен продукт и го дава напълно безплатно и той се развива, къде е тук уловката. Уловка няма. С помощта на този продукт си експериментираме много нови технологии, правиме неща, които ние смятаме, че са изключително авангардни и от тук нататък го даваме за глобално развитие. Така, следващото нещо, което е много ключово, е по отношение на функциите на този продукт. Той в повечето случаи е равен на нашата Windows версия комерциална, която е основен стълб в развитието на продукти. Освен това, има няколко функции, които силно надминават Windows версиите и която има по-добри възможности, отколкото Windows версията. Продуктът е мултиплатформен, тъй като голяма част от нещата, които ние правиме като презентация, са под Linux, но с помощта на други колеги този продукт работи съвсем спокойно под Windows. Има и пълни Mac версии, като голяма част от i-магазините в България работят с Mac именно с този продукт. Ще продължа още малко исторически. Горе-долу 2010 година развойният екип, който работеше под този продукт, дойде при нас и официално каза така: можем ли ние да си направим официален форк, съответно, който да е с друго име. И се роди продукта IncoPOS, който е продукт на компанията Vladster. Базата данни, кода, който седи зад двата продукта, е примерно 95% еднакъв. Разликата е, че Microinvest развива собствен набор от специализирани модули, примерно това, което виждате като ресторант, докато IncoPOS развива също собствен набор от модули, но двата продукта са 100% съвместими и те до голяма степен работят и по един и същ начин. Тоест, може да инсталирате 3 работни места на единия продукт, 3 на другия, 3 на комерциалния софтуер на Microinvest и цялото това нещо ще работи в една обща схема. Това беше гордо от 2010 година. Продължавайки малко натам, 2014 година ентусиасти извън България, а именно на острова на свободата Куба, взеха този проект и го съвсем започнаха да го развиват, като можем да кажем, че там ни е най-силното в момента както внедряване, така и развитие на този продукт. Просто само за ваша информация, 90% от ресторантите в Хавана са именно с този продукт. И там софтуер е доста популярен, като голяма част от развитието, което идва от там, е базирано на студенти, на ентусиасти и на хора, които се занимават конкретно с бизнеса. Разбира се. Всички тези хора, които за които говоря, работим заедно. Казано по друг начин, този модул, който вие го виждате, ето този модул, е правен в Куба, този модул е правен в България от един екип, а примерно ето този модул е правен в България от друг екип. Казано по друг начин, всичките тези хора, които ви казвам, работиме върху общите модули, като компанията, която поддържа IncoPOS и поддържа собствен набор от модули, които си го продава. Хората, които са в Куба, си го развиват за кубинския пазар, като ние получаваме от тях на готово много неща, които са
много неща, които са подобрения в продукта. И от тук нататък всичките тези изменения настъпват в основното ядро, което е голяма част под наш контрол. Това, което още ще кажем е, че освен, че продукта е open source, Microinvest много сериозно се ангажира с финансирането на този продукт, т.е. имаме и хора, които платено развиват този продукт по наши желания, за да можем този продукт до голяма степен да го направим съвместим с основния поток от нашите продукти. Така, продължавам още малко исторически. Продукта се развива и, както ние казахме, от 2005 година се опитваме да полагаме доста големи усилия. Това, което за нас е много голямо разочарование, особено за България, е следното нещо. Първо, в България до голяма степен отвореното общество смята Microinvest за някакси, че ние тази идея сме взели, монополизирали и винаги се търси каква е скритата уловка. Скрита уловка няма. Просто ние го развиваме този продукт, ние го харесваме много. Той има големи предимства спрямо нашия Windows продукт, примерно скоростта. Този продукт е доста по-бърз. Превключването на прозорци, на всичко останало е много по-бързо, защото е много оптимизирано, докато основния софтуер това нещо не може да го направим поради наличието на хиляди клиенти, които нещо трябва да им се смени. Тук, заради сравнително по-малката клиентска база, много лесно се правят нововведения. Следващото нещо, което е, че този продукт е много мултинационален, т.е. ако някой направи нещо, което на нас не ни харесва, ние просто не го включваме. Това, което Microinvest прави в основните продукти, е, че ние гледаме какво иска клиента и по-скоро работиме за капризите на клиента. Следващото нещо, което е, че въпреки, че продуктът е изцяло български, основната част от развитието на продукта, за съжаление, не е в България. И причината е изключително голямата пасивност на много от хората. Примерно, ние на много презентации би било преди на сбирки на Linux за българи, в франкофонския център и така нататък, винаги сме казвали, имаме интерес за развитие, за преводи, примерно за help, за поддръжка, дори за писане на код. Ние почти не получаваме съдействие. И това е доста трудно, защото в момента продукта е изцяло български, ние го разработваме. Под изцяло български искам да кажа, че кода, който го имаме, е изцяло под наш контрол. И от тук нататък на нас ни е необходимо съдействие, за да можем да развиваме много нови технологии. Например, явяват се нови фискални устройства, явяват се нови хардуерни устройства. Необходимо е да се напишат драйвери. Тези драйвери изискват много време, което ние не успяваме да направим с такова темпо. Продукта изостава поради причината, че всъщност той е open source продукт, но зад него седат хора, които това им е нещо като допълнителна работа, не е основна. Така, стига толкова с негативните неща. Нека да започнем с позитивните. Получи се един много сладък продукт, наистина доста сериозен, който изпълнява всички основни функции. Работи доста бързо и е пълен аналог на Microinvest Squad Pro, който е пък продукт, носещ примерно 60% от приходите на Microinvest. В Warehouse Open имаме изключително много удобства, които са примерно в това, че програмата е многоезична, поддържаме изключително много езици, примерно много интересно да се погледне арменски или грузински, защото с едно натискане и казване ОК, всичките прозорци стават на грузински, с пълен грузински превод, с всичките му функции. Интересно е да се види, после трудно се върнем на български, ще трябва да оцелиме къде е българския. Но с помощта на също много сътрудници, основно извън България, продукта се получи много интернационален и това е софтуер номер едно, освен в Куба и в Грузия. Тъй като той поддържа Unicode, той поддържа българските касови апарати, които са популярни в Грузия. Те не че са популярни, те са 98% пазарен дял. Така че един доста интересен продукт, развивайки го силно интернационално. Какво още да кажем? До голяма степен развитието се управлява от нас, до голяма степен развитието, което ние го правим, е под
текущите изисквания, които ние знаем и текущите възможности, които ние искаме да постигнем. Продукта е напълно съвместим с всичките Debian-базирани системи под Linux, защото имаме Debian пакет, който просто с два клика се инсталира. Продукта работи или с SQLite база данни за тези, които ги мързи да инсталират MySQL, или тези, които могат да напишат още там 10 буквички, могат да минат към MySQL база данни. Работи изцяло на десктоп, тъй като клиентите, които ние таргетираме, те не са свързани с web. Това са обикновено автономни магазини, автономни ресторанти, клубове и така нататък, които са напълно затворени по отношение на външния свят. Даже много често се случва, че тя ги е страх, че ако имат интернет, някой ще им види данните или някъде има сървъри. Затова сме положили много усилия. Данните са достатъчно добре защитени, съответно да имаме напълно автономна система, която да може да е откачена от интернет, да не е зависима от външни фактори и да може да работи напълно самостоятелно. Системата поддържа целият набор от операции, които са в България, т.е. доставяме една стока, правим продажба, може да правим производство с рецепта, т.е. една шопска салата ви е 100 грама сирене, там с домати, краставици и всичко останало, което каже готвача. Това нещо да се случи като едно производство, произвеждаме салата и изписват се всичките суровини. Имаме трансфер между складове. На предишната лекция имаше въпрос дали програмата може да работи с няколко фирми, с няколко склада. Тази може с няколко фирми, с няколко склада да работи едновременно и да управлява между тях операциите. Имаме брак, ако нещо се е развалило, рекламации, много видове фактуриране, дебитни, кредитни известия, консигнации имаме, касова книга, която позволява до голяма степен да водим и счетоводната операция по месец, по ден и така нататък. Следващото нещо, което е специализираните модули, търговски обект, ресторант, асистент в кухнята, където висят едни монитори, които заместват принтерите и когато се пусне нещо за ресторанта, то автоматично отива в кухнята и съответно става и работи по този начин. Още имаме билярд контролер и един модул, за който аз изключително много се гордея, тъй като смятаме, че той е на много-много високо ниво. Това е баркод принтер, където може да си зададете произволен вид на етикет, след което да си направите дизайн по абсолютно ваше желание, където в дизайна, който е изключително мощен, всичко да става в графичен вид. Не само това, може да добавяме съответно нови елементи и най-интересното нещо е, че тъй като това цялото се растеризира в паметта, следващия момент е, че това работи с всички видове принтери. Може да си купите принтер, който струва 30 долара и да го направите етикетен и той да стане аналог на брадъра, който струва 300. С помощта на един съвсем простичък модул, където може да дадете шаблони, размер на етикета, съответно да свързвате полета, тъй като модула има изключително интересна идея. Повечето етикетни принтери работят чрез скриптов език и за всеки един принтер трябва специален собствен лейбъл едитор, където в лейбъл едиторите, примерно, едно от най-сложните неща, които може да направите е да завъртите баркода. Скриптов език на принтерите обикновено не позволява. Тук всичко растеризираме в паметта и изпращаме всичко като пиксели. Въобще не ни интересува какъв е принтера. Включате произволен принтер и той става етикетен принтер. Това го смятаме, че е огромно преимущество. Само тази функция, тя бие примерно на 80% софтуера, представен от фирми като Brother, като TSC и така нататък, защото те работят само с тяхте принтери. Тук може да работим с всичко. Продължаваме на там. Поддържаме и цвят. Повечето от тези принтери не могат да печатат цвят. Продължаваме на там. Имаме много специализирани модули, които са свързани примерно като устройства. Поддържаме голям набор от устройства, примерно руските принтери Atoll, на Daisy, на Datex, на Elicom. Нашо развитие е един билярд контролер, с който може да включвате и изключвате билярни светлини на тремо, светлините на билярните маси, принтери на Tremol, които може да са Generic или някои от сериите, по различни интерфейси, с различни команди, с различни енкодинги. И цялото това нещо съществува в софтуера без никакви ограничения. Стараеме се софтуера да е
изключително лесен за настройка. Всичко е направено с почти винаги по подразбиране. Нямаме някакви безумно сложни настройки от типа Handshake или каквото и да е. Избираме сериен порт, скорост, кодировка и това е достатъчно, за да работи периферията. Така, какво още имаме? Една от изключително мощните системи за справки, където справките се задават от потребителя, т.е. той задава колони и задава филтри и на базата на тези справки може да извлича различни видове данни. Цялото това нещо в момента работи с MySQL сервер. В момента програмата поддържа два вида сървъри, т.е. MySQL или SQLite, съответно работа в мрежа, без работа в мрежа, като новата версия, която трябва да е излязла вчера, но не съм я проверявал, би трябвало да поддържа вече и MS SQL, за да имаме 100% съвместимост с нашия продукт под Windows, тъй като в момента имаме съвместимост с продукт под Windows, но задължително ограничаваме клиента, че трябва да работи с MySQL сервер. Така. Сега ще ви разкажа, защото е просто, но ако не ви го разкажа, няма как да отраз да се обясни. Основният продукт се казва Warehouse Open. Това е продукта, който MicroInvest поддържа. Така, от тук нататък имаме две развития. Първата схема на развитие са модулите, които се правят от компанията Vladster и които имат две имена. Името на MicroInvest се казва Warehouse Open Plus, името на Vladster се казва IncoPOS. Това е един и същ продукт с две цветови гами. Едната е зелена, другата е кафява, така каквато я виждате в момента. Тоест, Plus версията съдържа платените модули на външен разработчик. Версията, която се разработва в Куба, я кръстиха Neo. Тя се казва Warehouse Open Neo. Те взеха нашето ядро, Warehouse Open, и добавиха собствени модули. Това е версията, която е Neo. И направихме една версия, която се казва Max, която съдържа всички наши модули, всички модули в Куба и всички модули, които са от Vladster. В нея има два ресторанта с различни визии, два магазина с различни визии, просто интерфейс. Като операции всичко е еднакво. Затова основното е Warehouse Open. Warehouse Open Plus съдържа платени модули. Warehouse Open Neo съдържа модули неразвити в България. А Warehouse Open Max съдържа абсолютно всички модули, които когато нещо е писал. Стандартния и Neo версиите са напълно безплатни. Те нямат нищо платено в тях. Първо тук нямаме браузър въобще. Да. Всичко е супер open source и всичко е направено като плагин. С цел да направим лека заобикалка на GPL лиценза, за да имаме защита и едновременно с това GPL, на един CeBIT 2007 година ние се консултирахме с юристите на Sun. Ние имах лекция там. Оказва се, че ние сме направили следната много голяма хитрост. Основният модул е GPL. Всичко е абсолютно open source. Той поддържа плагинове. Плагинове може да пише всеки. Те се добавят във вид на DLL библиотеки. Ако вие разгледате самия модул, ще видите, че нашия модул Warehouse Open плюс Neo модулите, всичко влиза в един сорс, докато плюс модулите, които са на другата българска компания, те са като плагин. Оттам нататък, ако вие искате да напишете плагин, заповядайте. Има сорс, има всичко, има мостри, така че може да го напишете. Не е задължително да спазвате нашия лиценз. Вие просто пускате един модул, той се интегрира и тръгва в програмата. Ако искате да изключите модул, ние сме дали по-елегантен вариант. В администриране имаме права на достъп. И в правата на достъп може да кажете дали определен модул е разрешен или е забранен. В момента, в който кажете, че е забранен, хората не го виждат. Ние го зареждаме в паметта, виждаме го, казваме, че е забранен и съответно правим диспоуз на съответния модул, казано по друг начин, просто програмата не го включва. Но е на интерфейсно ниво, не е на ниво архитектура. Ако в момента изтрия един DLL, най-вероятно ще паднат примерно 10 различни модула, които са свързани, тъй като примерно доставката и продажбата е практически един същ знак с минус. Малко беше, например, модула доставки, Да.
всичко, което в момента виждате, си част от основната система. Всичко. Аз тук не съм включил нито един платен модул, защото на предишните презентации щяха да ми зададат за тях. Така че тук всичко е напълно фри. Всичко от 2005 година сме го публикували. То е свободно. Опита ни показва, че няма човек, който е тръгнал да го модифицира това нещо, без да е директно се свързал с нашата компания. Първо, защото продуктът е много голям. Продуктът наистина е много голям. Това, което го виждате, е плод на почти 10 години писане, като вече една част от екипите пишат по примерно 10 часа всеки ден. Казано по друг начин, продуктът е огромен. Той се компилира в рамките на часове. Има сорс? Компанията Vladster имат версия, казва се IncoDroid, която е портнато за Android. Тук стигаме до следното нещо. До каква степен това, което в момента представяме, е интересно за телефон. Ще кажа защо. Защото ние разработваме софтуер основно за магазини и ресторанти. В магазините телефона не е много интересен. В ресторантите той е интересен, та има съвсем други проблеми. Примерно първи проблем. Правим ресторантска система, след една седмица връща два телефона минали през фритюрника. Ощипал собственика сервитьорката, тя е фърлила телефона в фритюрника. И от тук нататък това са реалните проблеми. Тъй като аз ви казах, презентацията съвсем няма да я правим рекламно по този начин, искам да ви покажа реалния свят. Първо, имаме един сайт, който се казва showmicroinvest.net. В този сайт, абстрахирайки се от рекламната част, имаме внедряванията, т.е. къде, какво, как сме направили. Така, българският сайт не е много интересен поради две причини. Първо, ние всички сме сравнително мързеливи, някой като направи нещо, не го публикува. И второто нещо, което е, че съвсем пък инсталациите под Linux, хората гледат open source да е там някъде, да не се вижда, защото обикновено инсталираме много обекти, където трябва да се защитим от данъчни, от всякакви такива идващи с флашки, проверяващи, нали, и правиме някакви пароли чудеса от храброст. Международните сайтове обаче, който се казва show-microinvest.com, нещата са по съвсем друг начин. Хората се гордеят с това, което са направили. Ето, пускаме основни заведения в Хавана, които наистина имат доста интересни места. Есенция е много красиво място. И тук, примерно, всичките сервитьорки работят с таблети. И цялото това нещо работи точно с този софтуер, който го виждате с всичките му функции. Аз искам да видя дали още някъде има таблети да се виждат. Тук не се виждат, но отваряме на друго място, отново там с софтуера в различните му опции. Сега ще ви го покажа това нещо портнато върху мобилно устройство. Ето го стандартния софтуер без картинките. Тук някой го е примързял да ги нареди. Така или иначе, ето ви го с таблет, цялото нещо. С желание, и то не много желание, нещата стават перфектно. Кода е достъпен, даваме документация. Цялата документация и целият сорс е само на английски, т.е. тези, които знаят какво е For Next, могат да прочитат и коментарите, защото ако не могат да прочитат коментарите, значи и For Next сигурно ще им е трудно, Switch и така нататък. И въпросът е, че цялото това нещо от наша страна е напълно свободно, документирано и го даваме за развитие. Имаме още едно много интересно развитие в Украина. Една фирма си позволи да изкопира сорса на 100%, да елиминира от всякъде MicroInvest, да го промени под техни изисквания, да не го публикува и да го пусне с техни фискални устройства, но пък базата е на 100% еднаква и понеже те го развиват по-бавно от нас, съществуват много клиенти, които пускат тяхното решение, то работи и трябва ми еди каква си функция, намират ни по някакви неведоми пътища, инсталират нашето решение като апгрейд на тяхното и продължават да работят с нашето. Но в Украина имаме директно изкопиран нашия source,
и развит под друго име. Така, за да не продължавам повече натам, тъй като и скоро ще свърши времето, което е отделено за тази презентация, това, което искам направиме, е, може би, съвсем кратка презентация на софтуера, какво още има. Ето, виждате обекти, това нещо, което работи. В България също има фирми, но съм си поставил така, като моя задача, да не им разкриваме имена и местоположение, тъй като повечето хора не обичат такова нещо, те дори не искат снимки да се публикува. Какво още има? Има изключително мощна система за отстъпки. Можем да претендираме, че може би това е най-мощната в света система за отстъпки, тъй като тя работи по съвсем друг начин, коренно различно от всичко, което е познато до тук. И сме изкопирали едно към едно идеята на Outlook за разпределяне на писмата по поща. Поради тази причина смятаме, че системата за отстъпки е най-мощната възможна, тъй като аз за последните 10 години не съм срещал отстъпка, която не мога да я направя с 10 клика. Без значение, че може да е, ако имате 100 лева оборот за последните 3 седмици, в момента си купите 3 кашкавала и към тях добавите 2 бутилки бира, може да получите 2 чипса на 50% и един на примерно килограм картофи напълно безплатно. Ще ви покажа как работи. Ние го наричаме ценови правила. В ценовите правила се задава правило, където добавяме условия. Ако, примерно, групата от стоки ни е безалкохолни и, примерно, допълнително, примерно, дните от седмицата са четвъртък и петък, тогава направи еди какво си действие. Промяна на цената, служи такса, обслужване и така нататък. С помощта на тези функции ние можем да направим така, че произволни условия, които ги имаме в операцията, да се превърнат в определен вид отстъпки, бонуси, правила и така нататък. Системата е изключително мощна и позволява произволни отстъпки. На влизане казаха една гривните, до вечера избрани заведения, може да имате отстъпка. С помощта на тази система се казва, ако човека носи синя гривна и е достатъчно трезв, за да влезе в нашето заведение, нали, съответно е на днешна дата, на днешен ден и в рамките на еди какъв си регион, тогава му дайте еди какви си отстъпки. Така че системата е доста мощна, доста интересна и се гордеем много с нея. Успяваме дори най-капризните клиенти, които са в Русия по отношение на отстъпките, да им дадеме достатъчно мощна система. Така, много справки, много номенклатури. В новите версии имаме вече нещо интересно, което е редактор на документи. Можем сами да си рисуваме документи. Програмата издава много документи, примерно, ето нещо такова. Съвсем набързо ще направя една демонстрация. При записване искаме ли да разпечатиме плащане, дата на падеж и така нататък. Искате ли отпечатите стокова разписка? Да, запомни избора, не ме питай, за да не е досадно. И имаме вече директно генериран документ, така че програмата е напълно функционална за работи в търговски фирми и да има доста възможности, които са свързани с работата в реални условия в България. Това, което ще го кажем частично под секрет, е, че в момента в Националната агенция по приходите има технология, развива се технология, т.е. разработва се технология за лицензиране на търговския софтуер, която ще изисква изключително много съобразяване с данъчни правила, примерно да не се крие оборот, да няма служебни фискални бележки и така нататък. За щастие, това, което имаме като предварителна информация, 100% съвпада с функциите на този продукт и е много голяма вероятност, ако това се приема вид на закон, този продукт е един от първите, който ще е 100% съвместим с новия закон за фискалните устройства. Това е така една малко вътрешна информация. От тук нататък аз няма да разказвам повече за презентация, за продукт, какво направихме, защо го направихме. Ще оставим малко дискусия, за да видите, че не сме толкова черни, колкото всички решават. Ето го продукта, пълен source код има, когато го инсталирате, всичко се копира
на вашия диск. Имате Source, имате библиотеки, имаме мързелив инсталатор с един Debian пакет, два пъти кликвате и всичко тръгва. Имаме по-универсален инсталатор, дето се борите, компилирате, инсталирате и всичко работи. Имаме специален сайт, който се казва warehouseopen.org и там има Source. Този сайт е от поне 10 години. Също няма да warehouseopen.org. Има абсолютно всичките с Source, как да го направите инсталацията, при какви правила, какви версии имате, с open source, със стандартна версия, разширена плюс, това, което беше вашия въпрос. Там всичките неща са описани, има ги инсталиране чрез компилиране на Source, файловете получавате ги, взимате ги, сваляте ги и работите. Постарали сме се да сме изключително съвместими с всичките изисквания и така отново ще кажа, че в чужбина сме по-добре оценени, отколкото в България. Въпреки, че продукта, основната част, идея и всичко останало тръгва от тук. Връщаме се на основното нещо. Ресторантите и магазините не обичат клауд понятието поради наличието на няколко основни неща. Първо, клауда е до голяма степен зависим със стабилността на интернет. Представете си магазин с голяма проходност, където поради някаква причина интернета дори на най-големите доставчици, Viva.com, MTEL, Telenor и така нататък, мигне за 20 минути. Обикновено това е свързано с моментално този продукт се изхвърля и влиза автономен продукт, който не зависи от интернета, тъй като 20 загубени клиента обикновено са по-тежки, отколкото клауд решение. Но! Но, има друго нещо. Ние работиме с MySQL сервер. Нищо не ви пречи да направите репликация кръгова, мултимастер репликация на MySQL, и това да го представите пред клиента като клауд решение, тъй като клиента не може да разбере дали сървъра му е тук или не е тук, в режим на репликация. Това нещо го използвам изключително много. То работи върху ARM. Да, IncoDruid, IncoDruid на компанията Vladster. Може да си го свалите. Да, ще кажем така, съвсем скоро ще имаме пълноценно ARM решение. Пълноценно ARM решение, все още производителността на ARM е сравнително слаба на ниво това, че вие имате ARM решение, ама някъде трябва да търкаляте сървъра. Да. Може да се направи. Само да кажа, това е моно. Може да се работи всичко. Проектите в момента, примерно на едни български везни, Helicom, много е вероятно новите версии на Helicom да имат Warehouse Open директно вътре в техния фърмуер, защото тук имате печатни етикети, имате работа с теглови баркодове, имате всичко вградено и юнаците от Helicom казаха, този проект ни е много интересен, дайте да го разработиме, везната я включвате и тя, везната ви става директно търговско работно място, боцвате един монитор, една мишка на клавиатура и работите с везна, което е доста интересно решение. Ще видим. По ARM няма проблем. Това е моно. Под всичко може да го подкарате. Имаме специална версия за Raspberry Pi. Специална версия. И който проявява интерес, тя също е направена с два клика, защото тръгва с Noob Installer. Два клика, всичко се инсталира върху Raspberry Pi и работи. Тъй като сме на 2-3 минути от края на лекцията, последни въпроси. Обикновено, когато има въпроси, или всичко е било напълно ясно, или нищо не е било ясно, да се надяваме, че е първия вариант. Продуктът е силен, професионално се прави, издава всички документи по много голям брой за различни законодателства, защото като включите на грузински език, фактурите стават грузински, като включите на български, фактурите са български, като включите на испански, зависимо дали е Испания или Куба, съответно документите стават за един от двата стандарта. Има много проста настройка и сме се старали
всичко да е направено много достъпно, т.е. искаме цените да бъдат с 2, 3, 4 знака, количества, различни видове операции. Това, което беше интересно, е, че в ценовите правила, които ви показах в отстъпките, може да направите примерно правило, ако група клиенти е VIP, то изпрати имейл. И оттам тата, когато някой дойде от VIP-овете, вие може да получите имейл по отношение на това, че той е посетил вашия магазин или ресторант. Имаме много различни възможности за автоматично генериране кодове, за модул, за кухненски асистент, през колко секунди се упресняват поръчките и всичко това е напълно свободно. Разбира се. При това ние ще направим друго нещо. Ако вие направите модул, до голяма степен ние ще почнем да работим твърдо с вас, от гледна точка да ви казваме какво има в бъдеще, какво планираме. Много интересно нещо е, че основната архитектура на продукта не се сменя през годините. Казано по друг начин, ако сега направите модул за версията от 2017 година или 2016 година, този модул ще работи на версията от 2010 година, защото плъгиновете още тогава направихме много стабилна система и това не се променя. Това при нас е малко като закон. Всички версии от първата до последната са съвместими. Да. Да, разбира се. Да. Имате много технологии. Най-хитрата от всичките технологии е всичките тия кафета да ги върнете в една кръгова репликация и тогава вие няма нищо да обобщавате, защото то през цялото време си обобщено. А в програмата понятието стока има следното интересно нещо. Имаме име и име за печат. Едното име е което го виждаме ние, а второто, което излиза на документите, което позволява да си сложим името Amstel на български, а името за печат на всяка една различна версия да си я сложим така както да. И това е идеалният вариант за българите, които работят в Белгия и не знаят нито фламандски, нито френски, нито холандски език, но те си работят в Белгия на български и документи си ги издават така както си трябва. Но, за съжаление, времето ни приключи. Ако имате още някакви въпроси или просто искате да си поговорите с Виктор, ще можете да го намерите навън. И аз само ще припомня, ако имате запазени тениски, сега е последния момент, в който можете да идете и да си ги вземете. Благодаря. Нека го изпратим Виктор.